Ай, почва обязването на кончето. Първо тръгнах на Богдан, следното на Везен. Следното трябваше да съм пиши, то по-хубаво време. Аз се обадих на шефа да го спре малко. Хеликоптера и тя спре. Камъка много по-хлъзгото, не се качва нагоре на шините, долу степенка. Къде е степенка имаше толкова камък? Да върва пред тебе. Ако мислите, че ви дава, не, че ми бавиш, не бързаме. Не бавиш. Ето да съпаш. Не потълък къде минава, нали? Просто гледаме да се вървиш между двамата. Как е, Пепи? Спокойно е! Всичко е точно. Трещава ти краката? Не треперят, ама... Хлъзна камъка там. Да. Тази скала, кой стъпи, се изправи го през дан. Ой, Мартин, ако беше тук, като нищо. Нали? Да. Кой е Мартин? Доста много безстрашен. Един геодезист, не знам дали го познаш. Абе, тук бате... Тук сега е. Леко рисковано. Живота си е това, стъпиш тук се изправиш. Сега се чуш само, че капък ще падне, сеш. На 3-4 водки. Аз ли бе? Ти не му мина бе? Това ще виж как съм я. Не е желателно, ама. Не значи като пия 3-4 леко ми идва сила така. Много яко. Чипа си надивки. Така тръгнах си вижда, вече. Не чипа хижа Яворов. Лови час. На къде се така, бе? Мога вися, бе, фанете се там отдолу, бе. Абе, натам слези, бе, това бе. Спокойно, хора! Това е по-добре къде минава. От тук. Еми да, ето. И се спуска, тук и се хващи. Да стане по мрака, слойна. Не. Не можеш отдолу под въжето. Под въжето не можеш? Така че да ми лови втарата, бе. Да. Ама там, Дека там че. Давай. Ма покажа сега. Нека да не давай към тях. Не слушаш. беше на рожден ден, бе. Идвай на тук, Айде, давай. идвай, че там като си ви става. Бе, спокойно, бе. Оу! Ма, и аз си знам спокойно. Да знаеш. Не ми бе. Ай, после се чуем, от и нема обхват. Добре си знам. На баната му се лъже.
Како, после това да видиш, няма и страшно. Еби тук прескочи от тази страна. Ало, лисица, вълк, едно, тук ли сме? Алфа, браво бе, какви лисици, какви вълци. Алфа, делта. Аз го пресичам това на другата. Еби, така ми от другата страна, защото вече тук си от екстремното. 300 метра от Вес тук надолу. 300 метра от Вес. Височина ли? Да. Миеш? Да, толкова. 300 метра тук. Малко ти струват, нали? Да. Толкова. На моста, като стана на това, където бънчето горе на... Там е 110. Струва, че е по-високо. А А тук 300. да. И може би там поне така да гледаш на 260. Виж, там имаш един прак, който не мога да прецениш, ще лъжи. Високо е много, май. Който след него имаш още доста метри. Да, смисъл тук те лъжи. Да, прага. Козирката. От прага сигурно до сигурно 30 метра. И може повече са. За да са общо 300. От Кутел ли идват? От Кутел? Как е? Ти от друга посока идват. Тя горе момчета, добре ми е, пускали телевизор. Тук беше най-тясното и най-яко. Да, не трябва да сващаме на едно и също въже. Ако е възможно. Просто не искам да я прешпорвам.
То тук не е удобно да се снима. Ето тук бе, гледай, е така. Малко не го виждам. Горе-долу гледайте да се през едно. Да, да. Не, отиди по-напред. Абе, пак не се разминава. Може да не излезе да изчакам. Е яко. Все е яко викам. Не се пускай от ножето, бе. Абе не ми викай спокойно, трябва да се пускаш от ножето. Айде ти какво ще става? Ми, някъде, нали натам искат в напис? Айде, давай, отиваш, отиваш. Скочва се. Да се смутна с това с телефон. А? Няма.
Пепи, е това въже, където го държа скъсано на места. Има разбридано, да не се удариш. Внимай. Тук почва вече много въженци. Да, сменяваха го. Аз прохващам, но идва от мен. И? Да, не, вие му остане. Както е удобно. По принцип имаш връщане по подсичащата пътека, по която дойдохме. Да, бе, ще се връща. Къде? По принцип, ето тук стават хубави снимки. Сега ще дойдете да снимам. Не, качвай се така, както се качваш. Ако искаш, Андрей, изчакай го, да го снимам тук на лъжето. Не, добре си там. Ева сам, Пепи, още. Да. Ако можеш малко надолу, за да се вижда кончето. Аха. Сега се изправи горе. Ако искаш друга страна, се изправи горе. Не. Добре, така. Добре, ще дойдеш, ама ще тракнеш. Добре, ява ти, Пепи, тук, аз после ще там да се снимам. Минавай насам. Добре. Това ти ли искаш? Да. Чакай да дойда сам. Изминя нека си.